Как да намеря фактура за поръчка? Изберете поръчки от менюто за достъп до вашите текущи и изпълнени поръчки. Кликнете върху детайли, за да разгледате повече информация за избраната поръчка. В секция «Документи по поръчка» са налични всички документи, съпътстващи поръчката, в това число фактура, гаранционна карта и други. Натиснете върху иконата, за да изтеглите фактурата към поръчката си. Всяка фактура има своя уникален номер. Може да го използвате за по-удобно и лесно търсене. Друг начин е да влезете в секция «Фактури» за бърз достъп до всички ваши фактури. В списъка може да разгледате всички налични фактури и друг тип платежни документи, като авансови плащания, кредитни известия и така нататък, за всички ваши поръчки. Бързо и удобно може да филтрирате по дата или друг критерий за откриване на търсената от вас фактура. Използвайте полето за търсене, за да откриете по-бързо конкретна фактура по номер на фактура или номер на поръчка. Въведете номера на фактурата, за да намерите документа за секунди. Натиснете иконата за изтегляне, за да запазите фактурата на вашето устройство.